Рай. Раят е наградата, че никой не може да обясни колко е скъпо. Цялата игра е за това, това е огромната награда от Бога за неговите праведни роби. Това е перфектно. Има съвършена радост и удоволствие, радостта и удоволствието ще бъдат неописуеми, защото нашите умове не са в състояние да проумеят величието на такива благословии. Бог каза: приготвих за моите праведни роби това, което никое око не е виждало, никое ухо не е чувало и никога не е минавало през ума на никое човешко същество, никой. Не знае какво е скрито за тях от радост като награда за това, което са правили. Радостите на рая са много по-големи от удоволствието на този свят. Бог каза: и онези, които се покоряват на Аллах и неговия пратеник, ще бъдат допуснати в градините с реки, течащи отдолу, за да останат там завинаги, и това ще бъде върховното постижение. Тухли от злато и сребро и хоросан от ароматен мускус, камъчета от перли и сапфири, почва от шафран, който влезе в него се изпълва с радост и никога няма да се почувства нещастен, той ще живее там вечно и никога няма да умре, те никога няма да бъдат голи и тяхната младост никога няма да избледнее. Има райски рай, чието врати ще бъдат отворени за праведните хора. Има 8 порти на рая, и ангелите ще ги посрещнат със салам. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза: разстоянието между двата панела на портите на една от портите на рая е разстоянието на 40 години ходене, но ще дойде време, когато ще бъде много пренаселено. Раят е на 100 нива, най-високото ниво на рая се нарича Фирдеус. От нея произлизат райските реки, и над Фирдеус е Божият арш. Различните нива на рая са за различните нива на праведните хора. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза: хората от рая ще гледат на хората, живеещи в стаите над тях, по същия начин, по който хората гледат на блестяща звезда, блестяща далеч на хоризонта на изток или запад, поради тяхното превъзходство в наградата над тях, и толкова много видове ангели ги заобикалят и ще си играят с тях. И за тях ще бъдат градини на вечността, под тях ще текат реки. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза: видях 4 реки, изтичащи изпод Сидратул Емунтаха, 2 видими и 2 скрити. Има река, наречена Каусар. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза: това е река, която Бог ми даде в рая, калта и кратко е мускус, а водата и кратко е по-бяла от мляко и посладка от мед, от нея пият птици с вратове като вратовете на Камила. В рая има и реки от мляко, реки от вино и реки от мед. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза: в рая има море от мед, море от вино, море от мляко и море от вода, и реки изтичат от тези морета. В рая има много извори, които осигуряват напитки с различен вкус. Бог каза: наистина благочестивите хора ще бъдат сред градини и водни извори. Бог каза: наистина благочестивите ще бъдат сред сенки и извори, и ще им бъде дадено да пият там чаша вино, смесено с джинджифил, и ще има извор, наречен Салсабил, в една издигната градина, в която няма да чуят неподходяща реч. В нея има течащ извор, в нея има дивани, вдигнати високо, и чаши, поставени на местата, и възглавници, подредени, и килими, разпръснати наоколо. Наистина, обещано е за вас да не огладнявате в него, нито да се събличате, и наистина няма да ожаднеете в него, нито да почувствате жега от слънчевата топлина, и красиви имения в градини на вечно блаженство. Тези, които се боят от своя Бог и изпълняват дълга си към него, за тях са построени високи стаи, една над друга, под които текат реки. Това е обещанието на Бог, и Бог не се проваля в обещанието си. Ще има мир и сигурност, красиви справедливи жени, сдържани в павилиони. Куртуби каза: това, което учените са казали, няма нощ и ден в рая, по-скоро те ще бъдат във вечна светлина, но те ще знаят кога идва нощта,
защото завесите ще бъдат поставени и вратите ще бъдат затворени и те ще знаят кога е денят идва, защото завесите ще се свалят и вратите ще се отворят. Бог каза. И те ще имат там прехраната си, сутрин и вечер, такъв е ред, който ние ще дадем като наследство на онези от нашите роби, които са били благочестиви и праведни. Ибн Касир каза, това означава нещо приблизително за времето на деня и нощта, това не означава, че там ще има ден и нощ, те ще познават изтичането на времето по промените в светлината. Ибн Таймия каза, в рая няма слънце или луна, нито ден, нито нощ, но те ще познават сутрин и вечер по светлина, която блести от посоката на Арш. Раят е изпълнен с чудесен приятен аромат, който вярващите ще могат да различат от голямо разстояние. В рая има добри и много видове дървета и плодове, пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза, в рая има едно дърво, в чиято сянка пътникът може да пътува 100 години и да не стигне до ръба му. Има дърво, наречено туба. Това е огромно дърво, което произвежда тъканта за облеклото на хората от рая, от външните части на цветята си, и стволовете на райските дървета са от злато. Мухамед, мир и благословение да бъдат върху него, каза. Няма дърво в рая, което да няма ствол от злато, месото на птиците, каквото пожелаят, и ще има красиви жени с широко отворени и прекрасни очи. Като съпруги на благочестивите, сред тях ще циркулират чинии и съдове от злато и там има всичко, което душите желаят и което радва очите, и вие ще пребъдвате там вечно. И между тях ще бъдат предадени сребърни съдове и чаши от кристал, кристално чист от сребро, те ще определят мярката му според желанията си, те ще бъдат обслужени от безсмъртни момчета. С чаши и кани и чаша вино от течещото вино, в които ще бъдат украсени с гривни от злато и перли, а дрехите им ще бъдат от коприна, там ще има престоли, издигнати високо, и чаши ще бъдат поставени под ръка, и възглавници ще бъдат поставени в редици, и богати килими ще бъдат разтлани. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза, в рая има пазар, на който хората ще идват всеки петък, тогава ще дойде вятър от север и ще духне върху лицата и дрехите им и те ще се разкрасяват, след което ще се върнат при жените си, които също ще са се разкрасили, жените им ще им кажат за Бога. Ти се умножи по красота, след като ни напусна, а те ще кажат, и ти, кълна се в Бога, ти се разкраси, откакто си тръгнахме. Хората от рая ще се събират и ще обсъждат своя светски живот и смърт, ще се забавляват и ще играят, няма да има зли действия и желания, никой няма да се предава един друг, праведната семейна двойка ще бъде двойка и в рая. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза, човек от рая ще помоли Бог за разрешение да се занимава с земеделие. Бог ще го попита, нямаш ли това, което искаш, човекът ще каже, разбира се, но аз обичам да се занимавам с земеделие, така че той ще посее семената и в едно мигване растението ще порасне и плодовете му ще озреят и ще станат като планини, хората от рая ще получат каквото поискат, по всяко време и всичко, което Бог ще им даде. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза, ако някой вярващ пожелая дете в рая, то ще бъде заченато и родено и ще порасне до желаната възраст в един миг. Бог каза, градините на Едем, в които ще влязат и онези, които постъпват праведно измежду бащите си, и жените им, и потомството им, тей. Жените им ще бъдат в приятна сянка, облегнати на тронове, на всеки от хората на рая ще бъде дадена силата на 100 мъже на земята, и всички праведни мъже и жени на този свят ще бъдат преобразени в млади и девствени в рая, и хората от рая няма да спят или ще бъдат уморени, жените в рая няма да бъдат като жените на този свят. Те ще бъдат без менструация и следродилно кървене, без слюнка, слуз, урина и изпражнения, праведните жени или съпруги на този свят ще бъдат по-красиви от красивите жени в рая. Без значение колко зле изглеждаха на земята и колко много хора им се подиграваха, ако тя е праведна жена и мъжът е праведен, и двете ще бъдат красиви като луна. Наистина, всяко създание на този свят има желание, което е естествено, ще има красиви жени за праведните мъже, които никой не е докосвал преди тях,
красивите жени са същества, които Бог е направил специално за рая и ги е направил девици? Бог каза, наистина за благочестивите ще има успех, градини и лозови дворове, и млади зрели девойки. На една възраст, красивите жени в рая пеят със сладки, красиви и завладяващи гласове. Пророкът Мухамед, мир и благословие да бъде върху него, каза, съпругите на жителите на рая ще пеят на мъжете си с най-красивите гласове, които никой не е чувал, те ще пеят. Ние сме добри и красиви, съпругите на благородните хора, които гледат на съпруга си доволни и щастливи, ние сме вечни и никога няма да умрем, ние сме в безопасност и никога няма да се страхуваме, ние оставаме тук и ние никога няма да си отиде. يكشف ظلمهم يوم الحساب والجنة المأوى ويا حسن المآب يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان